запис. И в момента сме 24 души. И аз ви предлагам всеки от тук присъстващите съвсем накратичко само да каже кой е, нали, и да се покаже на екрана, за да може да все пак да се видим. Като започнем да излизаме по излетите, ще се видим и тогава, но на мен ще ми трябва доста време, вероятно, за да запомня всички вас и с имената и лицата, но все пак от някъде трябва да започнем. Така че предлагам, тук ще гледам по моя списък, както са наредени. Значи първо е един неизвестен за мен участник, който се казва Юзер, но той ще каже сега кой е. Той е нелицензиран повторяч. Ти ли си Радо Радо? съм. Добре. Добре, тогава Петър Костов. Петър, я да видим, можем ли да те чуем или ще трябва а, да си пишем? Проба. Проба се чува, Слави. Да. Чува ли се нещо? Да, Проба. чува се. Силно, слабо, как е? Супер е. Супер е. О, добре, радвам се много, защото много зор видях, докато го пусна този зум, аз не съм го ползвал. И сега нищо няма да пипам, ще да работи чудесно. Добре. Ами така, какво да ви кажа, тук съм, радвам се. Като не можем да те видим, поне да ти чуем гласа. Поне да. Добре. Ами тая камера много странно работи или като микрофон, или като видео, т.е. или само видео, или само аудио. И съответно съм пуснал Скоро само ще аудио, започнем да защото се виждаме, да. ще се виждаме, да, няма страшно. Аделина, може ли да ни се покажеш, да те видим? М, Може би не ни чува. Албена Антонова? Здравейте, аз казах, ще се пусна като видео. Аз казах, че се включвам днес от друг Ох, профил, а не от своя. Аз съм Мария Йоана. да. Да кажеш, Мария Йоана, как ти викат приятелите и как искаш да ти викаме ние, защото докато кажем Мария Йоана и птичката ще излети от клончето. Да, така е. По принцип има вариант Марихуана, но не ви го препоръчвам. Маша ме наричат накарано. Добре, значи Маша. Да. Благодаря. Александър? Здрасти. Аз съм Алекс, може да ме викате Алекс. Фотограф Оле. на диви животни съм. А, и да, записах се на курса, за да се образовам и да мога после да споделям знанията, които ще науча тук. Благодаря. Ам, Ан? Предполагам, Ана има Здравейте! предвид. Ние сме се записали заедно с сина ми. Момент да видя. И сме малко в полеви условия, но ви слушаме с Ето ме! интерес. Аз съм Кажи Константин Йорданов Каролев. Приятно ми е. Играя на Brawl Приятно ми. Stars. Да, и за съжаление малко се разсейва в момента играе, но след малко, когато започнем същинската част, ще остави играта си. Та ние като Кой на е игра, казал? като на игра се записахме и ще ни е много интересно да разкажете малко повече. Да. И за тебе имам специално Да, послание, тъй като още не си пораснал достатъчно, да знаеш, че като тръгваме на излетите, един такъв курсист като тебе с твоите години и твоя размер си носеше една щайгичка, на която да стъпва, когато иска да гледа през зрителната тръба, защото иначе не стигаше до нея. И майка му не можеше да го вдигне, за да гледа. Значи Така да си че, носим щайгичката и ние. Тук имаме така едно че столче, може да свърши работа. също върши работа, да. Добре, взимаме Добре. го. Следващия е Ана. Здравейте! Здравей. Аз съм Анна или Ани, както ви е приятно и удобно. Ани.
Да, може, Ани. Да, добре. Добре. Димитър? Здравейте. Както искате ми викайте, нямам предпочитание. Записах се по лична препоръка на един от бившите курсисти в този курс и имам страшно голям интерес в водоплаващите птици. Това ми е така страстта, както се казва. Супер. Еймили? Как е? Къде е ударението? Не знам точно. Но сега ще разберем. Здравейте. Правилно го казахте, да, Емилия. Добре. Аз съм Емили, ученичка съм в 11 клас, профил биология и химия. Мечтая да завърша биология. Записах се в курса, понеже курсист от миналата година ме запали. И да, имам доста голям интерес и нямам търпение да се впусна в това приключение. Да. И курсиста от миналата година ще ти бъде настойник и това е Марто. Да. Аз му викам Марто, иначе той си казва, че е Март, му викат. Ама може да се покажеш Марти, за да те видят. Здрасти. Здрасти. Ще се виждаме често. Да. Благодаря, Марти. Елена? Здравейте. Обичам птички. Аз съм от Русия и радвам се участвам в този курс и заедно практикувам български тук. Добре. Само да ти кажа, че ние сме имали и други курсисти, които не са били българи. Имахме един французин, който също така като тебе говореше интересно български язик. Но, когато нещо не разбираш, не се притеснявай да попиташ, нали? И ние ще си говорим с тебе на български, така че ще имаш нужда, ще можеш да се упражняваш колкото си искаш. Да. Мислим, че разбирам всичко, но говоря по-лошо. Нищо няма, разбираме. Така. Следващия участник е Леонора. Здравейте, да. Аз съм Елеонора, може да ме викате Ели. Студентка съм по екология и имам интерес към птиците от доста години, като малка и най-накрая вече имам някакво свободно време, където мога да практикувам вече, да се запиша за този курс, да обогатя знанията си, да мога да ходя на терен. Надявам се и да науча повече. То зависи, да. Добре, благодаря. Ива, виждаме те. Да. Здравейте и от мен. Много благодаря за възможността и много се вълнувам да науча нови неща. Благодаря. Кирил? Здравейте. Виждаме се. Аз съм Кирил, подобно на Алекс, който между другото се познаваме. Споделяме хобито за фотографията на диви животни. И да, тук съм, за да науча повече за птиците и като цяло за обикалящата ни среда. Благодаря. Лея? Здравейте, аз съм Лея, ще кандидатствам биология в биологическия факултет и съм си приготвила и литература. Имам различни предавители, така че съм подготвена. Добре, ще го имаме в предвид. Лора? Съм Лора. Нямам никой представа защо съм се логнал като Лора Борисова. Аз съм Павлин Борисов. Може да ми викате Павката. Добре. Увлечен съм от птиците от миналата година. Трупам все повече знания и знам, че този курс ще бъде приключение и затова се записах.
за да го споделиме заедно. Благодаря. Разбирам руския много добре, но трудно го говоря, така че Селена ще ще го упражняваме. Да, не го казваме Така, това нещо, това е от мен. защото иначе няма как Елена да се упражнява. Добре. Луиза? Луиза, май ще я пропуснем. Така като гледам. И Надежда. Виждаме те, Надежда. Здравейте, виждате Надежда, виждате и Добромира и ние сме се записали заедно, запалени също от ваши големи почитателки, може би предишни курсистки и нямаме търпение ние да ходим по изгледи, мисии и да научим за всички птици. Готови. Това ще стане с времето. Зита? Здравейте и от мен. Фрузита за по-кратко Зита, защото ми е необикновено името. Даже Записах Фейсбука се. не иска да го познае. Да, нов е, още не е свикнал. Абсолютно. Записах се, защото винаги ми е било интересно при всеки звук на птица или видя на птица да мога да разпозная каква е. Знам, че е невъзможно всичко да се знае, но колкото повече, толкова по-добре и ще се радвам много да преживяваме всички тези мигове. Добре. Благовест? Здравейте! Само да Здравейте. видя как се пуска камерата, че не съм много запознат с тия технологии. Май се получи. Да? Да. Аз се записах, защото сестра ми миналата година го изкара този курс и с доста голямо желание гледам как като пътуваме някъде, само върти главата и търси някое различно пиленце и затова се записах и аз и отделно да прекарам повече време сред природата. Супер. Да ти кажа честно, аз от много дълго време се занимавам с птици и никога не съм се замислила, че е толкова уникално, че птиците могат да ходят, да плуват и да летят едновременно. И това много ме впечатли. Тя е да бос. Не знам коя от всички патици, но патиците са... Ще разберем, нали така каза? Точно така. Да. Даже бинокъл си купих. Абсолютно. Добре, ще го видим. Виктор? Виктор не се появява. Виктор, Ало. Ало. Чувате ли ме? Да. Здравейте. Имам малък технически проблем и за това се забавих. Здравейте, Виктор съм аз. Любител на птиците и с удоволствие бих разширил още познанията си в областта на орнитологията. Добре. Даян? Даян, мъж или жена? Чакай, бе, мамо. Здравейте. Здравейте. Даян. От доста време ви следя курса, така че много се вълнувам, че успях тази година да се включа на време и нямам търпение да започваме. Да, почваме само след 2 минути. Нека да чуем Ивалина също така. Здравейте, казвам се Ивалина. За кратко Ива, от много дълго се интересувам от птици, дори съм била член на дружеството на няколко пъти, след това с други неща са били приоритетни, за курса знам от няколко години и се радвам, че успях да се запиша тази година. И аз се радвам. Да. Йоана, виждаме те? Здравейте, аз съм Йоана. Аз честно казвам, доста импулсивно се записах за курса. Като цяло обичам природата, обичам да се разхождам с природата, обичам животните и ми се стори интересна цялата концепция и реших да пробвам нещо ново. Добре, да видим.
И последно, виждам, че тук така и Елмир се е включил, който е от предишните курсисти. Може просто да каже здравей, Елмир, и ти, защото най-вероятно често ще бъде с нас и дори да ще помага на излетите, предполагам. Здравейте. Здравей. Ако има място, ще идвам. Добре. Всъщност това е много, така, как да кажа, много добро изказване на място. Ако искате, може да си изключите камерите, за да може да виждате повече екрана. И останалите хора, които не са успели да се присъединят днес или пък не сме успели да ги видим, ще се запознаем с тях на излетите. Групата ни е от 35 човека. Курса всъщност е част от дейностите на Българското дружество за защита на птиците. Част от вас са вече членове, други станаха членове сега с записването. И всъщност е добре да си кажем 2-3 думи за дружеството, като това е организация, която работи в обществена полза за защита на природата на България, чрез всъщност практически дейности за опазването на самите птици, на местата, които обитават, като защитени територии, местообитанията, които обитават, и също така работи много с хората. Ще ви направя впечатление, че на презентациите има такива линкчета, които съм сложила, тъй като вие ще ги получавате и като PDF също. Всеки път ще ги качвам в Facebook групата. Тези линкчета може да си ги отваряте и да си ги гледате, защото аз също не съм супер гений в Фейсбука и когато пусна примерно това мъничко филмче за Българско дружество за защита на птиците, не се чува звук. Пробвали сме, нищо не става, така че по-добре да си го изгледате за домашно вкъщи. И също така, за тези от вас, които не са членове на БДЗП или са станали съвсем наскоро членове на БДЗП, може да разгледате и интернет страницата на дружеството, където може да научите доста за разнообразните дейности, които правим. И една от тези дейности всъщност е курса по наблюдение на птици, като курса се осъществява в цялата страна и от общо взето най-добрите орнитолози в дружеството. Казвам най-добри, защото не само са добри като орнитолози, ами също така и умеят да обясняват, да разказват на хората, да ги въвличат в света на птиците. Затова са, дето се казва, орнитолози плюс. Защото експертите си експерти, може да са страшно експерти, много добри експерти, но не могат да кажат на човека каква е разликата между лявата и дясната птичка, нали? Знанието се загубва някакси. В София има 2 групи, като аз съм водача на първата група. Казвам се Ирина Матеева, телефона ми го имате вече. С птици се занимавам от 5-ти клас, когато тогава имаше кръжоци, защото беше преди промените. И една дама дойде в нашия клас и каза, и не попита колко вида връбчета, т.е. какви видове птици познавате. И ние викаме връбче! Всичките знаеме връбчетата. Тогава ги имаше навсякъде. И тя вика, ама какво връбче? Има 3 вида връбчета. И ние започнахме и така да гледаме. После вика, добре, кажете друга птица. И ми викаме, чайка! Защото аз съм от Варна и чайките са си чайки. Те пак са навсякъде във Варна. И тя вика, вика, каква чайка? Има 26 вида чайки. И всъщност ние тогава онемяхме, вика, искате ли да научите повече за птиците? И аз първа дигнах ръка. И оттам насетне живота ми така се обърна, че целия се занимавам с птици, най-вече с опазването на птици. Другия колега, който води курса в София, се казва Стоян Николов, колежката от Пловдив Полина Христова, Михаил Илиев от Варна. Може като ходим на някои от излетите по-нататък да го срещнем, защото ние ще
Ще ходим извън София на излети също, Влади Младенов в Бургас и Свилен Чешмеджи в Свищов, който също се надявам, че ще можем да го срещнем и той също да ви разкаже. И тук сега отварям един въпрос към вас. Да ми кажете коя е лявата птица и коя е дясната. Каква е лявата птица и каква птица е дясната? Някой може ли да ги познае? Може ли аз? Да. Лявото е скорец, дясното кос. Точно. Защо? Заради точките и Добре. заради формата на тялото. В смисъл, скореца има по-издължено тяло, коса е по-тумбест. Браво! Имаме висок старт. Радвам се много. Така че продължаваме нататък. Всъщност, в София курсът се провежда вече от 10 години и в този формат, който се провежда в цялата страна, всъщност се провежда от някъде от 20-та година, значи вече 7-ма година, като до сега има над 300 участника, като общо курсистите успяват да видят някъде около 250 вида птици на сезон. В България трябва да отбележа има 420 вида птици, като гарантираме ни 24 дни сред природата. И всъщност курса завършва с едно орнитологично състезание. Това е снимка от едно от състезанията, което се провежда през края на август, началото на септември. И е като завършващ етап на целия курс. Всъщност, защо го провеждаме курса? От една страна, така популяризираме наблюдението на птици, научаваме хората наистина да изпитват удоволствие от наблюдението на птици, повишаваме уменията на хората, които искат да се научат и също така много от тях започват да участват активно в някакви природозащитни дейности, свързани с птиците. И всъщност за това и този курс така всяка година го поддържаме. По принцип, програмата включва на курса методи за проучване на птици, как да проучваме птиците. Също така се основава, птиците сме ги разделили на птици на различни типове среда. Горски, градски, на откритите пространства, на пасищата, морски птици, планински птици, с уговорката за това, че много видове птици можем да ги срещнем в различна среда или в мозайки от различни местообитания, но все пак, за да може по-лесно да ги научим и да ги запомним, сме ги групирали според най-характерната за тях среда, в която можем да ги видим. Също така имаме част от курса, която е свързана с изучаване на опазването на птиците в България. Също така по време на излетите ще се учим не само да разпознаваме птиците, да ги наблюдаваме без да ги безпокоим, но също така да се опитаме да ги броим, защото това също е една много симпатична, нелека задача понякога. И едно от нещата, които ще направим също в рамките на курса, е да ви научим да работите с мобилното приложение SmartBirds Pro, с което се записват данни за природата. Ще кажа за него няколко думи малко по-късно. И също така трябва да кажа, че повечето ни излети, особено първите, ще бъдат еднодневни, като не заемат цялата част на деня. Колкото по-топло ще става, толкова по-рано ще наблюдаваме птиците, толкова по-рано те ще спират да бъдат активни. Така че, общо взето, ранното излизане ще бъде много важно. Като имаме
един двудневен, един тридневен и един четиридневен излет, за който ще ви кажа малко по-късно. Тоест, и сега мога да ви кажа. Всъщност, двудневният излет е до Врачански Балкани и Беленските острови, който ще проведем в началото на юни. Имаме един излет до Черноморското крайбрежие, той е 4-дневен излет. Най-дългия, общо взето е как да кажа, предизвикателен, особено за шофьорите. Но и също така много плодотворен от гледна точка на птици, защото се виждат страшно много птици и се запознаваме с страшно много птици, който обикновено се провежда около 24 май, защото там имаме 3 дена почивни и още един допълнително ще трябва да си вземете отпуска или пък бележка от училище, ако искате да участвате в този излет. И един 3-дневен излет, който е до източните Родопи и Сакар, който по принцип съм го поставила между 1 и 3 май, защото тогава има 3 почивни дни. Но това е въпрос на обсъждане с вас. Дали тези дати са ви удобни или седмицата преди това, която е 24, как се пада, около 23-24 април, когато, тъй като е 3-дневен, пак трябва който иска да дойде да си осигури петъчния ден свободен от работа или от училище или други ангажименти. Така или иначе, аз ще ви изпратя програмата. Особено в началото, преди да започнем интензивно да ходим на тези многодневните излети, ще имаме повече теоретична подготовка с описания на птици, с снимки, с звуци. Ще работим с определители. От сега ви казвам, определител, който преди малко го показаха и който ще го видите след малко, ще ни е като Библия и всъщност трябва да свикнете винаги да си носите със себе си определител, защото той е ценно помагал въобще и на експертите, когато ходят по терен, и на други, и на любители като вас. Също така има електронни определители и този, който съм посочила тук на линка, Ксеноканто се казва, той е определител за звуците на птиците. Ние освен, че ще се научим ще се учим да ги разпознаваме как изглеждат, също така и ще ги също така ще се учим да ги разпознаваме и по звук. Това нещо не ми... Така. За излетите ще работим ще си записваме птиците, ако трябва ще ги скицираме, ще си правим списъци с видове и основно ще се стараем да записваме птиците в мобилното приложение SmartBirds. И тук стои въпроса колко от вас имат телефони с Android и колко имат с как се казваше това? Apple. Които са с смартфони, защото тези, които са с смартфони, няма да могат да си качат приложението на телефоните, но това ще го открием. Тук следващите сега и на следващата лекция и първия излет. Има и тренировъчни тестове и също така много ще разчитам и на вашата самоподготовка, защото сами ще разберете с времето, че птици от определител не се учат. На излетите ще учим и ще виждаме това, което ни се покаже, но ще имаме моменти, в които ще ви се покаже нещо и трябва да знаете да го определите. По принцип, как изглеждат излетите? За да се осъществи един излет, трябва да има минимум 5 участника и като ви казах, че групата ни е от 35 човека, предполагам, че поне в началото няма да имаме проблеми с минималния брой участници, като началото варира между 6:30 и 8 часа, като сега първите ще започваме към 8 часа, 8:30 и както ви казах, колкото
по-топло започва да става, толкова по-рано или пък ако отиваме на по-далечни дестинации. Но общо взето, единственият случай, когато излизаме в 6 часа, това е на 4-дневния излет, когато търсиме турилици в района на Българево, Калиакра и когато всъщност ставаме и започваме да ги търсим и след това закусваме. Общо взето това е нали, тенденцията. Иначе най-рано сме тръгвали в 7 часа за излети. Ще спираме, ще слушаме птиците, ще ги наблюдаваме, ще ги описваме по белезите, които са характерни за тях. Ще работим с определител и с мобилното приложение. Ще слушаме звуци и ще правим след всеки излет, ще правим списъци с видове и ще преглеждаме видяните видове. Ще видите, че аз на излетите идвам с фотоапарат и се старая да правя снимки. Ще има и други фотографии и те ще правят вероятно снимки. Ще си споделяме снимките, които сме направили, за да може по-лесно да си спомнят това, което сме видяли през деня. И последното, преди да дам думата на Ана, в този случай за един обучителен ден, да ви кажа, че на излетите не е добре дошло да идвате с вашите домашни любимци, с деца или приятели или партньори, които не са част от курса. Значи нашия 9-годишен курсист, той си е редовен курсист, така че никакви проблеми за него. Проблема за когато идват други хора е, че те обикновено не са така, как да кажа, въодушевени да гледат птиците и да слушат всичките наши обяснения и в един момент може да им стане доста скучно и да предизвика обратна реакция. Ана, кажи какво искаше да кажеш ти? Здравейте, исках да ви питам кога ще е първия излет? Ще стигнем до там след малко, но първият излет по принцип е на 14 март, което съпада в събота. Супер. Да. Накрая ще ви покажа и излетите как горе-долу са разпределени. Ще ви ги... Но това ще е малко по-късно. Защото съм направила една таблица, където да се запишете на излетите. Ще ви споделя и програмата, за да знам горе-долу колко участници ще има във всеки излет. Сега, колкото са по-далече излетите, толкова по-трудно е хората да преценят. Но пък и програмата е горе-долу в смисъл предварителна, защото може да ни завали дъжд, може нещо да се случи, така че някой излет да не може да бъде осъществен. Затова има малко повече излети, за да имаме така, как да се кажа, възможности повече. Какво ни е необходимо? По принцип, ето това е определител, който го видяхте преди малко. Сега това е старата версия, новата версия, те са почти едни и същи. В новата версия е с друга птица на корицата. Погледна каква беше тя. Не, аз съм с тази. Мисля, че беше скален дрозд. В новата версия на определител, който и сега може да си закупите от магазина на дружеството, има повече допълнения по отношение на рисунки на птици и така нататък. Ще ни трябва също телефон с система Android, или ако нямате, или пък ако имате таблет с система Android, също върши работа, ако сте с iPhone, на който да инсталирате приложението SmartBirds Pro, с което на първия излет всъщност трябва да го имате, за да мога да ви демонстрирам за какво става дума. Може да имате дневник, тетрадка, на която да записвате. Бинокъл е много препоръчително да имате. Онлайн определител също може да имате. Мисля, че срещу някаква символична сума може да си го закупите от Google магазина. Тоест от магазина, който е или към Android, или към системата на iPhone-ите. Също така е добре да можете тази библиотека с песни на птици
Аз съм я качила в Google Drive и през PDF, PDF записа на лекцията може да достигнете и да си го свалите, примерно да го имате на вашия телефон или пък да го имате някъде, за да, ако имате нужда от звуците на птиците, да ги слушате. Като онлайн звуците на птиците, също както казах, може да се слушат на Ксеноканто. Там има много. Това е такава международна световна база данни за гласове на птици. Кажи, Ан. Искам да питам нещо. Питай нещо. Откъде? Налично ли е по Google Play това приложение? Да, налично е и е безплатно. Мерси. Моля. И тук да обърна малко внимание на биноклите. Искам да обърна внимание на биноклите, защото бинокъл от тази гледна точка е важен, защото ако си купите някой много евтин бинокъл, примерно от Lidl или от Kaufland, и искате да гледате птици, не е добре за вашите очи. Защото, примерно, там може да си купите бинокъл, да гледате 2-3 пъти с него, иди дойди, но ако искате да гледате птици, е по-добре да си вземете бинокъл, който е добър и който няма да ви разболее очите. Като по принцип важни са увеличението, ширината на полето, остротата, просветеност е много важно да има бинокъла. Като тук съм ви сложила няколко марки бинокли, които са хубави бинокли. Никон, Олимпус, Сваровски и Оптикрон. Сега Сваровски биноклите са много скъпи, не са така бюджетни. Олимпус не съм виждала тук наскоро. Тук съм ви дала контактите на един мой колега, който всъщност може да ви помогне, ако искате да се насочите към бинокъл Оптикрон, но също така бинокъл Никон. Аз по принцип гледам с Никон. И Оптикрон съм пробвала, но гледам с Никон и смятам, че са хубави. Като препоръчително, според мен, е да имате увеличение или 8 по 42 или 10 по 42. 10 по 42 е по-добре. Като гледате цената, значи така да ви ориентирам, гледате цени на бинокли от 200 евро нагоре. Вече, колкото, нали, това са като 400 лева е един бинокъл на левовите и на така между 400 и 500 лева или между 200 и 250 евро може да се намери добър бинокъл. Всеки от вас ще си прецени. Ние имаме зрителна тръба с групата, през която може да се гледа. Понякога много често се случва. Особено не бъдете толкова срамежливи, както беше предната група. Хващаме им някаква птица в тръбата и те ги, нали, се чудят дали да отидат да я видят тая птица и така нататък. И тя през това време изфръква. Понякога се случва така, че не всички успяват да видят дадената птица през тръбата, но това е опция и когато хората нямат бинокли, но с течение на излетите се вижда, че полека-лека хората успяват да съберат пари и да си купят един бинокъл, за да могат да гледат птици. По отношение на приложението SmartBirds Pro, то е електронен дневник, той е и за природолюбители, и за професионалисти, като чрез това приложение всъщност се записват в електронен вид наблюдаваните птици, където ги наблюдаваме, като тук обръщаме едно внимание и ще ви обърна и после, че записваме птиците там, където ги виждаме, а не там, където стоиме ние. Самото приложение може да се изтегли от Google Play магазин и то всъщност данните от наблюденията се съхраняват в информационна система, която се казва SmartBirds. И всъщност, вие като си изтеглите приложението, трябва първо да влезете в информационната система, да си направите регистрация с парола, имейл и парола. И първия път, като си регистрирате приложението при вас,
трябва да дадете там юзернейм и парола на приложението, за да може да ви свързва с базата данни. Като тук до този момент само искам да обърна внимание на това, че в приложението може да записвате както птици, така и земноводни влечуги, бозайници, защитени безгръбначни животни, защитени растения, риби също така. Тоест, ако познавате други видове животни, освен птици, и познавате растения, също може да си ги въвеждате в това приложение. Доста е популярно вече, като всъщност самото приложение спестява много време, запазва ви данните. Ако ги качите в информационната система, самата система пази данните на 3 независими сървъра, което означава, че възможността да се загубят данни е много, много, много малка. Може, споделяте ги, имате статистика за това, кой какви интересни наблюдения е направил. И също така по този начин допринасяте за да научите много повече допринасяте всъщност да научи много повече за разпространението на птиците в България. Като видеоинструкции може да си намерите на този линк. Направили сме такава пакет от няколко образователни филмчета за това как да се регистрирате в системата SmartBirds, как да си инсталирате приложението и да работите с него. Така че ви съветвам да го направите и да си ги изгледате филмчетата, не са толкова дълги, но ще ви улеснят страшно много. Също така, както казах, в дневник или тетрадка, която си носите, може да си записвате, да си скицирате птиците, да си записвате различни и важни детайли. Сега виждал съм курсисти, които докато ходим на терена, обикаляме и си обясняваме птиците, си лепят листчета в определителя, но има и други, които си ходят с тетрадка и се записват в нея, така че всеки си търси, си намира начина, по който най-добре може да да запомня това, което говорим. По отношение за самоподготовката, може да се регистрирате в този квиз, където след малко ще ви покажа как изглежда. Можете сами да се учите да се тествате доколко познавате птиците. Фейсбук групата е София Бартс ID и ще трябва да помогна на всички да се докопат до тая Фейсбук група, която в Фейсбука не иска да им показва. И също така има форма за оценка. На всяка лекция в края ще виждате този линк, форма за оценка. И ви насърчавам и като ходим по излетите и така нататък, ако имате нещо да кажете свързано с лекцията или с излета, да ви попълвате тази форма, защото е един вид обратна връзка, макар че ние със сигурност ще можем да си говорим винаги. Ето така изглежда куиза. Като работите с него, той ви дава снимка на някаква птица и ви дава различни опции каква е снимката, каква е птицата и ви може да си изберете, примерно. Ако кликнете на ливадния дърдавец, то ще ви каже, че сте сгрешили. Може да кликнете и не знам. Нали? Но така или иначе, в случая правилният отговор е колхидския фазан. Но по този начин може да тествате и да си покачвате нивото самички в момент на самоподготовка. Така че това, което всеки ще си направи сметката, да се регистрирате за онлайн тестовете, да влезете във Facebook групата, да си попълните формата за оценка на лекцията. Аз всеки път ще ви напомням.
да се регистрирате в SmartBurst и да инсталирате на телефона си SmartBurst Pro, да си осигурите определител и бинокъл и също така да участвате в онлайн презентациите и да слушате лекциите. Знам, че колкото по-хубаво става времето навън, толкова по-трудно става на хората да участват, но все пак е добре лекциите да ги слушате. И също така много от вас искат да научат повече и да бъдат повече сред природата. От моя опит съм установила, че много малко хора успяват да посетят всичките лекции, т.е. всичките излети, това да не ви притеснява. Но ако не можете да посетите всичките излети, но колкото повече излети успеете да посетите, толкова повече ще можете да научавате птиците, защото това, което също и говорим на излетите и виждаме в момента и си обясняваме, няма как да го пресъздадем чрез онлайн лекциите. И сега тук, тъй като казах започваме, преди да започваме, само ще превключа да споделя това, което ви казах. Ето така изглеждат всички излети. Това е таблицата, която ще ви дам т.е. всеки ще си попълни доколкото знае. Може да има някакви периоди, в които знае, че със сигурност, че няма да може да участва и може да посочи не. Или пък периоди, в които сигурно да участва. Колкото повече добре се планират нещата, толкова ще е лесно за всички, като първите седмици, значи на 14 март ще имаме този уикенд ще имаме само един излет, след това на 21 и на 22 март ще има и в двата дни, на 28 и на 29 уикендите също ще бъдат и двата, като през април месец ще имаме на 4 и на 5 два поредни уикенда, после идват великденските празници, нищо нямаме там. На 18 и 19 април също излизаме на два еднодневни излета. И както ви казах, първоначално съм поставила излета до източните Родопи и Сакар на 1 и 3 март, но ще ви пусна т.е. когато ви пусна и програмата с по-подробно къде ще бъдат излетите, ще решим дали да бъде 1-3 март или в седмицата преди това, ако предпочитате, ако тези 3 дни искате да си ги използвате за някакви семейни ангажименти. След това имаме на 10 май, на 15 май еднодневни излети. Тук трябва да отворя една скоба, че на 19 март ще имаме лекция, която е свързана с фотография на дивата природа. И на 21 март излетът ни до Южния парк ще бъде съчетан с едно практическо обучение, образно казано, за хора, които искат да научат малко повече за това как се снимат птици в дивата природа. Сега знам, че имаме фотографии в групата, които доста неща знаят, но има и хора, които не знаят толкова много, а пък мисля, че всеки може да научи, дето се вика, и едно нещо малко повече. Няма да е излишно и това е единствено и само за нашата група и за нашия курс. Такова обещание от страна на един мой колега, който е доста добър фотограф, но не се е изявява в социалните мрежи. Ще се запознаете с него. След това, около 24 май, ви казах, че ще имаме този 4-дневен излет. След това в първия уикенд на юни ще отидем до Белене и Врачански Балкан. И след това имаме 3 излета, които са планински. Там ще имаме доста ходене. По-скоро на Витоша и на Рила ходенето е доста. За планинарите това сигурно ще бъде удоволствие и ще разберат как
Може да се ходи много бавно в планината, защото като има птици, винаги спираме да ги наблюдаваме. Така или иначе, това са горе-долу излетите. Това исках да ви споделя. И сега ще се върнем на лекцията, с която ви обещавам, казах, че започваме. Така. И в края ще има време да зададете пак въпроси. Така че записвайте си и запомните въпросите, а пък ако смятате, че не можете, направо ги задавайте. Птиците са много разнообразни по външен вид и както нищо в природата не е случайно, цялото им това разнообразие се отдава на начина, по който те живеят, с храната, с която се хранят. Всичко е много тясно свързано. И за да можем ние да се научим да разпознаваме птиците и да ги описваме, особено е важно, когато излезем на терен, когато отидем да се разходим в природата и видим някоя птица, която не можем да я познаем. И сега започва, нали, ама тя беше, какъв и беше клюна? Дълъг или къс, извит, прав, широк в основата, тесен, пък как и беше главата, пък как и беше гърба. И за да може да бъде една описана птица така, че да разбереме за какво става дума, орнитолозите са измислили име на всяка една част от птицата, за да може да описваме и да я разпознаваме. Като сега ще ви покажа кои са частите. Като тръгнем ето така, ще се завъртим обратно на часовниковата стрелка. Като клюна си е клюн. Тази част, най-предната на главата, се нарича чело, както и на нашето чело. Горната част на главата се нарича теме. След това следва тила на задната част на главата. Тази част тук, която е зад ухото, обикновено се нарича ушно петно. Тук може да видим на главата има презочна ивица, която минава през окото, надочна ивица, вежда има, странична теменна ивица, централна теменна ивица. Това са, нали, за по-пъстрите и шарени птици, примерно като весарките или като бекасовите птици. Това е много важно, защото е видово специфично. Има си мустаче птицата, подмустачна ивица, подбрадна ивица, долен полуклюн, горен полуклюн и с това горе-долу се изчерпва главата, да кажем и гърлото от долната страна. Също така и отзад имаме, продължавайки назад, имаме врат, след което имаме гърба на птицата. Имаме кръст, който е тук, който се намира тук така в долната част на гърба, между опашката всъщност и гърба. Има едни характерни пера отгоре, които са над опашката и се изглеждат като продължение на самата, нали, на самия гръб. Все едно е завита опашката. Тези пера се наричат надопашия. Има такива пера също отдолу, които се наричат подопашия. Обръщам внимание, защото понякога характерните белези, които трябва да гледаме, са там, над опашието, под опашието. Опашката си е опашка. След това имаме корем на птицата, гърди и гуша, която е, нали, съвсем между гърдите и гърлото. Също така крилата има доста много части, като тези пера, които са най-към, нали, в сгънато положение на крилото, които са най-към гърба, се наричат плещи. Перата, които се намират отгоре, се наричат надкрилия. Малки, средни
и големи надкрилия. Тези пера тук, които са дългите отзад, се наричат махови пера. Ето тези тук, защото те са основни, когато птицата лети. Като маховите пера са първостепенни махови пера, които са най-отвънка на крилото. Второстепенни махови пера, които идват след тях. И рамените пера, те са най-близо всъщност до тялото на птицата в разтворено положение. Ето така, значи това са първостепенните махови пера. Ето тази част. Второстепенните махови пера са тук и рамените пера, махови пера идват отдолу. Краката също е характерно, че цялото това е стъпалото с пръстите на краката. При някои видове, примерно като при совите, целите стъпала заедно с пръстите са оперени. Също така главата е характерна. При совите, примерно, ние ще ги гледаме, ще ги изучаваме по-подробно, но за разлика от другите видове птици, те имат лице, така им изглеждат главите и всъщност, в зависимост от това как изглежда въпросното лице, можем да знаем за кой вид птица става дума, за кой вид сова. Ето тук ще ви покажа на крилото частите. Това е хищна птица, белоопашат мишелов. Тази птица е сойка и зеленоглава патица, може би повече сте виждали. Ето тук на крилото на сойката ще видим. Ето тези пера, които са най-към рамото на птицата, са малките надкрилия, съответно от долната страна малките подкрилия, средните надкрилия от горната страна, ето тук, и средните пера, средните подкрилия, както виждате, отгоре и отдолу са по един и същи начин. И също така големите надкрилия. Ето тук. Ето тук големите надкрилия и тук така големите подкрилия. При водолюбивите птици малко тук за патицата, малко трудно се различават, но горе-долу пак тук в тази горната част са малките подкрилия, надкрилия всъщност и средните надкрилия и големите надкрилия. И тук така имаме една част, ето тук, която може да видите на тази картинка, която е точно на сгъвката на крилото, която се нарича крилце, малка част тук, малко перце. Маховите пера, ето тези от 1 до 10 обикновено, това са си първостепенните махови пера. Ето тези са при сойката, ето тези при белопашатия мишелов. Ето пък по същия начин на зеленоглавката, как са разположени пък първостепенните махови пера. Второстепенните махови пера са в тази част, която е равната на крилото. Ето тук. Ето тук са и първостепенните махови пера. Второстепенните махови пера. Ето тук така на зеленоглавката второстепенните махови пера. И тези пера всъщност, които са най-във вътрешната страна до тялото, това са рамените пера. Това са частите на крилото на птицата. Човките могат да бъдат различни, в зависимост от това с какво се хранят птиците. Насекомоядните птици имат обикновено тънки човки. Зърноядните птици имат по-масивни човки с широка основа.
Синигерите, примерно, шаварчетата, като насекомоядни птици си имат тези тънки човки, овесарките, черешарките имат по-широки конусовидни човки. Такива човки, които изглеждат къси, но всъщност като се отворят човките става много голямо пространство. Има птиците, които се хранят в въздуха като лястовици, бързолети, козодои, защото те, летейки във въздуха, летят с отворена уста и улавят насекомите, които също летят във въздуха. Кълвачите имат здрави такива пикообразни клюнове, които им трябва за да дълбаят дърветата. Кокошевите птици имат тези здрави клюнове, леко извити на върха. Те пак също са зърноядни птици. Хищните птици имат характерни, доста извити клюнове, с които разкъсват плячката си, когато е хванат. Водолюбивите птици, ако са рибоядни, имат такива дълги клюнове, пак свързани с, примерно на ниреца, това е глава на нирец. Клюна му има зъбчета, които тук на рисунката не се виждат много хубаво, но когато хване рибата, да може да я задържи, защото знаете, че рибите са хлъзгави. Други пък рибоядни птици, като чаплата, те направо хващат рибата и гълтат. Растителноядните патици, те си имат такива широки клюнове, с които като си потопят главите надолу във водата, си пасат. Видове, които всъщност прецеждат водата, за да се хранят, такава е лопатарката, такова е фламингото, имат такива клюнове, които им позволяват, размътвайки тинята, да хващат микроорганизмите, които са вътре. Но има и други такива видове птици, които се роят в тинята. Това са бекасовите, дъждосвирцовите птици, също и блестящи ибис, които клюновете им са такива дълги, като с пинцети хващат това, което се намира вътре в тинята, изваждат си го и си го хапват. Опашките също са различни, в зависимост от това какви видове. И аз искам да ви попитам, тази опашка на кого е? Някой може ли да познае, чия е тази опашка? Лястовица? Тази, дето пише 7 отдолу. Ето тази. Аз предполагам, че за лястовица каза и за тази опашка, нали? Да, за горната. Да. Аз питам за тази. На сврака? Малко на сврака ми Да, абсолютно, браво. А тази опашка до сврачата чия е? Някой може ли да познае? Ами, на една много пъстра птица, която се нарича Синявица. Пчелояд. Тази опашка някой дали би могъл да познае? Клинообразна опашка. Може би ще ви е по-трудно. Това е опашка на кълвач. Те използват опашките да се подпират на дърветата и такива им са доста яки опашките. Това пък е опашка на глухар, тук, което виждате. И общо взето опашките са важни и пак са свързани с начина, по който живеят птиците, но най-вече, както забелязахте, по някои опашки, които вече знаем и сме виждали, можем да разберем каква е птицата, дори само като и видим опашката. И стигаме до края на днешната лекция. Тя стана малко по-дълга. Не е малко по-дълга, достатъчно дълга. Така, като ще използвате това, което ще ви споделя в Фейсбук групата и сигурно ще видя, ако успея и на тези, които не са влезли в Фейсбук групата, да изпратя по имейлите. Вашето седмично предизвикателство, което трябва да споделите до другата седмица, е да научите частите на птицата.
да си изберете любима птица и да я опишете с стрелки, използвайки наименованията на частите на тялото. Както е тук, като може да си нарисувате птица, може да използвате някаква снимка или рисунка на птицата, която си ви е любима и да означите. Значи, какво е челото, кое е темето, тила. И така, и да кажете, нали? Клюна е дебел, челото, темето, тила са такива и такива, гърба еди какъв си. Сега не си избирайте коса, защото ще е много лесно. Но не си избирайте и пчелояда, защото там пък ще... Но както искате да е, в смисъл пчелояда може да си го изберете. Малко ще ви е по-трудно. Споделете вашата схема в Facebook групата с другите участници, да видим кои са ви любимите птици и дали правилно сте си научили частите на тялото на птицата. И също така, по имейл всеки от вас да ми изпрати списък с видовете птици, за които е сигурен, че може да разпознае в природата. Нали? Ако са само скорец и коз, няма страшно. Нали? В смисъл, това не е някакво входно ниво на изпит, но по-скоро вие да си определите за себе си, да си кажете, това като видя, значи скореца познавам го. Като видя, не съм сигурна като видя това овесарка ли е. Не. Просто тези, които ги познавате, си направете списък. И в края, който ще ми изпратите, и в края на курса, пак ще си направим това упражнение с списъците и ще сравниме колко вида птици сте научили. Но става въпрос птици, които сами може да разпознаете в природата. За това става въпрос. И тук е момента за вашите въпроси. Като виждам, че тук в... Така. Да. На въпроса дали ще изпращам презентациите, значи презентациите при всички случаи ги качвам във Facebook групата, има секция, която се казва документи, мисля, че се казваше. И там всеки път я качвам и аз като ги кача в PDF формат, може да си ги гледате. Сега не съм пробвала да ги свалям, не знам дали могат да се свалят, но ако ви е Предполагам, по-удобно... че и линковете ще са активни, когато Да, аплоднете в PDF файловете линковете са активни, да. Всеки линк може да си и филмчето да си гледате, и оценката да си попълните, и гласовете по-нататъка, защото за всички видове птици съм сложила и гласове. Макар че ще се опитвам тук и да ви ги пускам и по време на самите излети. Ако имате въпроси, най-добре се включвайте и ми ги задавайте, защото ми е малко трудно това да... Имам въпрос за приложенията, понеже споменахте SmartBird Pro. Да. Аз използвам Merlin Bird и eBird. Тези приложения могат ли да заместят SmartBird Pro? Те са си приложения, в които също може да си въвеждате птици. Въпросът е, че част от курса всъщност включва да се научите да работите с SmartBirds. И затова ви препоръчвам т.е. поне да се научите да работите с него, защото ще стане и на следващата лекция дума за това, защото в това приложение си въвеждаме данните, можете да въвеждате, както казах, всякакви видове, нали, за всички видове птици, да си ги запазвате, да си ги споделяте и тъй като е с доста добро приложение, включително това, което е много характерно за SmartBirds, е, че то
че може да се посочите точната локация на птицата, която наблюдавате и също така, докато ходите, то ви чертае трак на маршрута, който изминавате. И аз дори понякога съм го ползвала в планината за това или в някакви непознати места и за ориентир. Нали, точно от тук ли съм минал, особено ако няма пътища и други такива указания, където можеш да си минеш, върши работа. В смисъл, просто е част от обучението на курса. И ще работим с него в рамките на курса, докато eBird няма да може да замести това, което ние ще правим. А Мерлин, това е свързано с звуците на птиците ли? За това ли говорите? Ами то е за разпознаване, има и звуци, и картинки, и всичко. В смисъл, нормално Сега, приложение за да направим разпознаване. малко разлика между eBird и SmartBirds и Merlin. Значи, както eBird, така и SmartBirds са приложения, с които вие може да записвате данни. Тоест, виждате сврака, виждате коз, виждате орел, царски примерно, и си записвате данните. Докато Мерлин, и също така има едно друго приложение, за което ще стане въпрос, което се нарича BirdNet. Това са приложения, с които вие може да си помогнете да разпознаете звуци на птици, когато ги чуете в природата. Но за това нещо ще говорим на следващата лекция. Така че това са два различни типа. Едното ви помага да разпознаете птицата, а другото е приложение, в което вие си записвате вашите наблюдения. С Мерлин също ще работим, но следващия път ще ви кажа всъщност какви са уловките там. Кой вдига ръка тук? Димитър, да? Аз, може ли един въпрос за биноклите? Да. За хората, които носят очила и имат различна корекция на двете очи, трябва ли нещо специално с биноклите? Ами вижте сега, по принцип биноклите така се произвеждат, че единият окуляр той си е фиксиран, а другия окуляр се върти. Диоптрично. И може да се нагодяват. И, примерно, като тръгнете да си купувате бинокъл, примерно в тези биноклите Nikon, аз това забравих да ви кажа, биноклите Nikon ги продават в фотосинтезис, който се намира близо до Попа. Там как се водеше? Васил Левски Васил Левски, да. и Парчевич, мисля, че е първата пряка. И там може да попитате по-подробно за, нали, когато става въпрос за диоптри и така нататък, да ви препоръчат, но аз, доколкото ми е известно, човек може да си ги нагласи. Общо взето, бинокъла си е за лично ползване. Аз много трудно гледам с други бинокли. Така че, да. Има такава опция. Да вметна само за биноклите. Вметни. Моя Nikon Monarch M5 го поръчах от Германия и е с 70 евро по-евтин, отколкото в България. Дори и на промоция в фотосинтезис. Просто се чака една седмица, докато пристигне на адрес в Германия и после да дойде до България. Ами ти по принцип в такъв случай можеш да споделиш в Фейсбук групата откъде си го поръчал, защото хората, ако искат От официалния сайт на Nikon. Може ли да ако изпратиш линк, ще е супер. Да. Ще пусна един линк в официалния сайт на Nikon. Просто имам голяма отстъпка. Там ни дойде много по-евтино, отколкото тук в България. Дори с доставката тя е 3-4 лева на килограм и нещо такова. Това е заради отстъпката, която имаш, може би. Да. Така че... Ама ти си имаш някаква своя си отстъпка, така ли? Да. Сега да ни дразниш ли? Не да ви дразна, просто споделям да не дадете пари и търгаши български, които са... Ако някой е клиент на Nikon, там има система с точки. И в синтезиса, и в фотопавилиона
след натрупване на някаква сума, ползвате отстъпка 5 или 10% в зависимост, само ако не е на промоция нещо в момента. Но трябва да проверите какви са условията. Да. Моята отстъпка в Никон е 25%. Еми... Да, това просто само си ти можеш да се казвам, възползваш от нея, нали? Аз мога да поръчам 10 бинокъла. Мога да имам Еми, това е 20 супер. по Това го средства. направим така. Так му ще си трупаш ти отстъпка, пък ние ще се облагодетелстваме. Само, че няма как да си ги прогоните индивидуално, защото не може един и същи бинокъл да е подходящ за всеки човек. Точно затова ще пусна линк в групата, да видите сайта, да разгледате кой каквото си хареса, ще питате Ирина за препоръки и така. Ма не става Това така. ще е супер. Не става така. Като отидете в магазина, ви дават бинокъла и вие може реално да го пипнете и да си проверите доколко ви подхожда на вас. Точно така, значи проверявате. Аз така си поръчвам и маратонки от Германия. Отивам, меря ги в България, харесвам си този модел и си ги поръчвам от Германия и са ми много по-евтини. Ами нека всеки сам да прецени дали предварително ще иска да изпробва този бинокъл. Когато Благовест прати линка, ние ще се отзовем. Т.е. всеки сам ще си прецени дали иска да поръчва през него. Да. Да. Аз да кажа честно, бинокъл, който си го купих последния, пък и предишния, не съм ги проверявала предварително, то те са Монарх, нали, Никон Монарх. И като ми дойде последния бинокъл сега, нямаше нужда да го нагодявам. Той си беше. В смисъл, добре си гледаше. Но така или иначе, нали, нека Благовест да изпрати линк и вече да прецените. Така или иначе имаме връзка помежду си вече. За това, нали, за самите бинокли. Извинявайте, някой спомена, че е фотограф. По време на излетите ние ще може да снимаме, нали така? Така, аз това нещо смятам да го поставя на въпрос на първия излет на 14-ти. Аз го споменах. По принцип, не е проблем фотографите да си носят фотоапаратите и да снимат когато може. Принципно трябва обаче нали, фотографите трябва да знаят, че наблюдението на птици не е като да ходиш да снимаш. В смисъл, много пъти фотографите отиват на това. Много пъти отиват на укритие, искат да снимат птицата колкото се може по-близо, ако може и рисова диагностика да се направи. Просто трябва да помним, че това е курс по наблюдение на птици, т.е. първата ни задача ще бъде да ги научим да ги разпознаваме птиците. Фотографите са много добре дошли, защото те може да заснемат дадена птица. Някой път така се е случвало. Аз си ходя и с фотоапарата. Птицата се покаже, особено ще видите на по-нататъчните излети, защото ще виждаме и по-редки видове птици. Нали, не само сенигери, косови и обикновени мишелови. И понякога се случва така, фотографите успяват да заснемат птицата. Нали, не казвам, че винаги снимката се получава вау, нали, супер, но успяват да документират птицата и тези, които не са успели да я видят, защото вече е излетяла или вече се е скрила зад клоните, все пак успяват да я видят на снимката и да видят белезите, за които сме говорили, нали, докато сме я гледали. Също така, след излета, когато фотографите споделят снимките в групата, хората си припомнят птиците, които сме видели и така им се запечатват знанията. Така че фотографите са полезни. Фотоапаратите е добре да си ги вземате, просто да знаете, че, нали, фотографията не е първата цел. Това искам да кажа само. И другото, което пак ще го повторим, може би нали, на първите излети, преди всичко трябва да не обезпокояваме птиците. Тоест, ако една птица
имаме риск да я обезпокоим по някакъв начин, е по-добре да се отдалечим, а не да се втурваме да я снимаме или да я гледаме и да я пипаме. Така на един от излетите намерихме гнездо на горска чучулига на земята. Всички го видяха бързо, нали, какво представлява, и се отдалечихме много бързо, за да може да се върне чучулигата да си домати яйцата. Като пример го давам. Като поведение, което ще изградим по време на излетите. Аз имам два въпроса, ако мога набързо да ги задам. Да. Единият е свързан с въпрос от по-рано. Аз, понеже нямам Android телефон, сайта добра алтернатива ли е на SmartBuds Pro или няма същите функции? Ами, пробвали сме го. В смисъл, може да се отвори сайта през телефона и там да се нанасят по принцип, но не е толкова добре. В смисъл, по-добър вариант е, примерно, да си вземете някакъв таблет или нещо, което да не е много скъпо, но да е достатъчно. Мисля, че в приложението пише с каква система. Мисля, че Android 7 беше, че може да работи. Сега ще ви излъжа, ако ви кажа. Просто да е нещо, което може да работи с тази система. Обикновено хората, които са с iPhone и си вземат допълнително таблет или някакъв такъв, то сега няма ефтини, то всичко го правят много скъпо да има. Си пускат хотспот интернет от телефона, нали, от iPhone и си ползват Android за SmartBuds. Окей, ясно, да. И такива Значи, комбинации има. ще го измисля това по такъв начин да стане Да. тогава. Другия ми въпрос беше какви са шансовете да видим заболена сова? Елмир, още ли си на линия? Тук съм, да. Да. Още един и Марто, и той си пада по совите. Значи става вече четвърти човек, който си, нали, в групата, който си пада по совите. Ами Аз шанс. пада по совите. Моля, Има и кой? още. Да направим нощни излети. За нощни Значи, птици. Аз вече ставаме 5. ние правихме... Това с забулените сови е доста предизвикателна задача. То се оказа, че и с бухалите, така тук по Западна България, че само обикаляме и не можем да си намерим бухалите, където на времето са гнездели. Тая година ще трябва да потърсиме и забулените сови повече. Даже имаше такива наблюдения, които идват от самия столичен град. Ходихме да оглеждаме местата и сега втората половина на март ще ходим да ги търсим. Или ще ходите да ги търсите, в смисъл хората, които имат време. Така че, както са излетите, както са предвидени, не са удачни. Освен кукумявка, надали ще видим някоя друга сова, защото те имат нали, по-друго време когато са активни. Но ако успеем да намерим някъде забулена сова тук в Софийското поле, в околностите, със сигурност ще направим така, че да може нали, да се постараем да ги намерим и да ги видим. Може ли да метна нещо само? Да. За совите точно. Аз живея в Костинброд и тук точно има поля и има, освен кукумявки, домашни кукумявки, има поне няколко по-големи сови, които обаче не съм сигурна дали е блатна, дали е някаква улица, или дали е ушата, или дори дали е забулена. Така че ще заснема звука и ще съм благодарна, ако ми помогнете с разпознаването, защото на снимка не мога да ги хвана, прелитат в тъмното. Ами това е много добра идея и всъщност групата, нали, Фейсбук групата и в това помага, че всички заедно си успяваме да си определиме някой вид, за който не сме сигурни. Пък звука е добре, ако може да го запишеш. Ако трябва, ще дойдем да я търсим. Тая сова да я видим каква е точно. Има, всяка вечер се чуват и съм ги виждала и да прелитат. Даже мисля, че знам къде гнездят. Добре. Айде запиши звука
Сподели го добре. и после ще си... и включително извън излетите, които съм предвидила, ще видим май месец, ако как вървят нещата, може да направим някой такъв следобеден или вечерен излет, да се опитаме да чуем ливадни дърдавци. Но това е нали, не съм го решила още. Зависи от много неща, включително от дъждовете през май месец, които обичат да валят точно над вечер. И така. Добре. Други въпроси? Така, относно излетите и наблюденията на терен, как ще се организираме с транспорта? Така. Това е нещо, което всъщност не го засегнах, наистина. По принцип, не случайно беше зададен въпроса за дали имате кола или не. Значи организираме се, ние се организираме в смисъл такъв с колите, с които разполагаме. Т.е. хората, които имат коли. Не, че всички трябва да си дойдат с колите, но по принцип се организираме така, че хората, които са с коли, вземат хората, които са без коли. Обикновено си имаме, ето тук както е дадено, примерно за първия излет, имаме си сборен пункт, където се събираме всички. Сборните пунктове са два, по принцип, които използваме. Единият е до метростанция Жульо-Кюри, по-често го използваме него, но имаме и сборен пункт, който е при метростанция Люлин, при Билата там, когато излизаме към западната част, западно от София. И общо взето в една кола комфортно пътуват по 4 души. Горивото, в смисъл парите за горивото се разпределят между хората, които пътуват в колата. На Не, дългите... това не е проблем за горивото. Просто да се види организацията, ако ще се пътува с големи групи, да не ходиме всеки с колата, да се организираме по 4-5 човека в кола. Да, по принцип, когато създам събитие, нали, от една страна всеки си пише, нали, в тази таблица, която ще ви я споделя, всеки ще си напише в кои излети ще участва със сигурност и в кои пък няма да участва със сигурност. И ще видим с колко коли. Аз другия въпрос, който не съм го задала, но въпросът е, нали, какви са колите, дали са по-високо проходими, дали не са високо проходими, защото в някои случаи е по-добре да бъдем с коли, нали, които могат и по-високо проходими да бъдат. И в този ред на мисли ще се организираме така, че броя на колите да съответства на броя на хората, нали, така че да могат по 4 души да пътуват в кола. Общо взето това е организацията. Както казах, делиме парите за горивото. На дългите излети, каквито са по Струма, многодневните излети, обикновено аз поемам горивото, нали, имам предвид служебно, за една от колите, за да може все пак да улесня малко нали, бюджета на останалите. В смисъл, така го правим. Другото, което обикновено давам начална точка, т.е. след като се съберем и се разпределим по колите, особено това важи за първите излети, после вече като си групират хората по райони, където живеят и се научат кой къде живее, понякога си се събират от самите райони. Но така иначе от сборния пункт, като тръгнем, давам начална точка, до която трябва да стигнем. Както казах, ще помоля Марто да създаде такава Viber група, където да си обменяме бързо информация и докато пътуваме.
И вече нали, за всяка дестинация, където отиваме, даваме тази такава точка, където да се съберем, защото понякога, особено при по-дългите пътувания или като правим по-дълги преходи, с коли имам предвид, понякога се случва някой да изостане и така нататък, но гледаме все пак на дългите преходи да пътуваме в пакет, защото всичко се случва на един от излетите. Така се случи, че на едната кола и се пукна гумата. И добре, че се следим кой къде е. Нали, ги изчакахме там, помогнахме да се оправят нещата. Общо взето така е. Организираме се сами с колите, с които разполагаме. Един път един ще бъде шофьор, друг път друг ще бъде шофьор. В зависимост от това колко народ сме. В самата таблица не може ли да бъде написано всеки, който ще ходи с кола в отделна колонка за този излет, да се отбележи? Ами, сега в тази таблица, значи в тази таблица, това, което ще забележат хората, които са шофьори, всеки, който е казал, че има кола, името му е с червен шрифт написано. Това са хората с колите. А вече, когато наближи самия излет, аз обикновено ги съобщавам като събитие в групата по-рано. Въпрос е, тогава си казва, защото някой път вие може да кажете, аз ще дойда с колата, ама тук виж пък нещо се случило, потрябва колата на жената или на мъжа, или пък нещо друго се случи и не може с колата. Но за тези излети, които са всъщност, вие като си отбележите, да, може да напишете с кола, нали, в колонката. Нали, вие пишете вътре в колонката и може да напишете с кола. Или пък да, но без кола. И това също е информация. Но тези излети, които са многодневните, ще трябва да започнем сега от тия седмици да ги планираме. И там най-големия проблем, ако може да се каже, е свързан с нощувките. Защото в зависимост от това колко е голяма групата, трябва да се намерят подходящи места за нощувка. Така. Така, свързано с нощувките, имам отстъпка в доста бургаски хотели. Ще проверя и там как стоят нещата. Добре. И не го казах с цел да се разсмеете, но... Ама не, зарадвах се. Зарадвах се, защото това са неща, които са важни. В крайна сметка... Да, не отиваме на палатков лагер. Ясно е. Не. Ами важни са, защото и след като представете си, че нали, особено те многодневните излети на този на Черноморието, тръгваме рано сутринта, цял ден гледаме птици, се прибираме над вечер, всички са изморени, иска човек да се изкъпе, нали, да си легне на нормално легло, да си почине, защото сутринта е пак същото. Следваща сутрин и така. Да. Всъщност не може ли да се направи някой от тези двудневните наистина на палатка, особено когато е хубаво времето? Ами не. Става много сложна логистиката. Палатки... Палатката е разгъваш, сгъваш. Носене, кой ще я носи? Нали сме с коли? И освен това, имайте предвид, че нали, за тези многодневните имайте предвид, че понякога минаваме точно между капките. Защото май месец вали честичко и непредвидимо, юни месец вали честичко и непредвидимо. Не чак толкова често. Някой път по-често, някой път по-рядко. И трябва палатки. Но основното, заради което е да може човек, като е изтощен от целия ден, не да мисли как да опъва палатка или сутринта, дали турелик да ходи да търси, или пък да си изгъва палатката, да може да си вземе един душ, да се наспи добре. Аз също съм човек палаткаджи. Аз даже като ходя на полеви проучвания, си спа понякога и в колата, нали? Защото така ми изисква методиката, по която трябва да проучвам птиците, но
Тук става въпрос да не се изтощаваме до степен, до която на човек накрая ще му каже, абе стига толкова с тия птици, вече не мога ги понасям. Това е идеята. Освен това, не Да. всички имат работа, исках да кажа. Може би повечето имат. Още въпроси имате ли? Може да оставим някой за следващия път. Да, кажете. Петър пише, супер, да не преписва лекции. Не преписвайте лекциите от екрана, моля ви се. Линковете. Да. По-скоро, че са сложни. Което ми напомня, че вече може би е добре и да спра да записвам, защото да. Освен ако имате още въпроси, които са важни, или които ви смятате, че са важни, нали? То всеки въпрос, който смятате, може да е важен. Вече си оставихте въпроси за следващия път, добре? Продължаваме тогава с офанзивата да се присъединиме към Фейсбук групата. Аз постепенно ще кача линк за таблицата, линк за... Нали, ще кача първата презентация, записа ще го кача също. Но това ще стане постепенно тази вечер, нали? В смисъл, във времето. Бърза работа нямаме, така че... Добре. Имате да учите частите на птицата за една седмица, трябва да ги научите и да си намерите рисунката или снимката, която да си я представите, така че това времето ще видите как ще отлети бързо. А може ли да представяме снимки на птица, която не може да съзрем тук като пингвин? Все пак си изберете снимка на птица, която да може на крилото да й обясните частите. Сега, ако си изберете пингвин, изберете си освен пингвина и някой албатрос, за да може да комбинирате. Срока е до края на следващата седмица, така ли? Това е преди четвъртъка, в смисъл преди лекцията в следващия четвъртък. Окей. Предизвикателството е така. От до. Защото Ако искате, в следващия четвъртък ще има друго предизвикателство. Как се качва, как се издига нагоре към гнездото си. Мога да ви я шерна в групата и да си я... Ама то ще стане копи-пейст. За кое това? Имам снимка на щъркел, който с плячка в клюна се качва към гнездото. Споделяй, няма проблем. От миналата година, не е прясно, но от миналата година. Добре. Там му се виждат и крайните пера и подемната сила, къде му се създава и тем подобно. Аз само да отбележа, че Благовести беше авиотехник, така ли беше? Още съм, не съм бил, а още съм. Добре, значи и ще бъдеш си авиотехник. И така, добре. Добре, лека вечер на всички. Всичко хубаво, малко пресрочихме времето, ама трябваше да отговорим на въпросите. Да, аз ви оставям, че имам да разхождам един малък съсел на име Джери. Добре. Куче, не е. Пожелавам на всички. Но е куче. Благодаря, лека вечер на всички. Приятна вечер. Лека вечер, Ако имате проблеми с групата, пишете ми и във Viber, и ми се обадете и да може всички да се присъединят. Лека вечер. Лека вечер.